Здравейте хора, аз съм Цеката 21, тук сме с Шантлака. Как да прекараме неограничени пари в Test Drive Unlimited Gold? И, и днес ще ви покажем какво ще ви трябва и откъде да го изтеглите. Първо, за играта ще ви покажем от играта трябва да изтеглите от zamunda.net. Да, за да може да ви... Ако нямате вход, ще си направите. Аз имам вход, така че мога да ви покажа преспокойно откъде може да си изтеглите играта. Пишем тест. Да, само това пишем. Цъкаме на търси. И търсим но. И в принцип трябва да е... Ако няма в Замунда, търсете в Google, защото сега на мен ми показва тук двойката, ама двойката е по-така, по-непредпочитана е. Много трудно са правят нещата в двойката, така че ако няма в Замунда, те гледате от Google. И... Да, по принцип. На него принцип се опита от Замунда, но му нямаше и пробва от Google и изтегли. И внимавайте за вируси, случайно. Да, на мен ми дадено добре, че имах антивирус детект. И сега ще го потърсим и в Google. Тест Drive Limited Gold Download Torrent. И сега, трябва да цъкнете най-първото, после. Чакайте се, трябва да ви излезе това, torgames.com, цъкате на него. И сега, цъкате на Download Torrent. Сега тук. Сега, ето виждате, че се е изтеглил. Не, това не е, това не е. Ние сме се объркали. Ето го сега. Трябва да го откриваме. И сега. Пише тук 1 гигабайт. Цъкаме ОК, за да се тегли тук в торент. Ако няма в торент, си го изтеглете от Google, естествено. И трябва до изтеглянето на Test Drive. И сега, трябва да изчакаме да се изтегли. И докато се изтегли, ще ви покажем как да го направите. И следващото нещо, което ще покажем кога да изтеглите за мода, се казва Cheat. Някои от хората могат да го знаят, някои не го знаят, но Cheat е много хубаво приложение. Много хубаво приложение, което може да имаш безкрайни пари. Може да имате безкрайни пари в игри, в която игра. И ние пишем тук и цъкаме. Чакай, що се има чешото. И цъкате Download Cheat. Ето ви.
Сега ще ви покажем как да престроите самите... Мисля, ще ви покажем общо взето какво да направите, какво да следват. А за тези трябва да минете 2 мисии, да си изберете един герой. После трябва да минете едно състезание и да си изберете къща или Така, сега да го тегла само да го правя. и едни коли трябва да си Аз съм тук, откъде сте ли? М? Откъде сте ли играта? Не сега ще тегли. Но откъде е последната сте ли? Бе. Ще покажеш ли на Значи, хората да видят, че... иначе, тест драйва аз съм си го изтеглил Google. от Google ги теглил. Копирай файла, как се казва сайта, където ми? Пишете това download GoTorrent, тест драйва намерите download torrent, цъкате на първото. На tutorgames.com. Да. И после Отивате на трябва да цъкнете download torrent. Цъкате го. и то са те. Това се махате. Ако пак ви излезе, пак Пак се махате. и ето, инсталира се. Съм пак спри. Спри това. И сега. Това е играта. Къде са те знаеш спри? Ние само да покажем на хората, иначе няма да се тъй, защото ние имаме. И тук ето виждате, че има вирус. Ама не е от това. Не е от играта и от читане. Изтри. И сега, що? Ще изтрием на това. Те знаеш, защото ние имаме. Сега, ще ви покажем как трябва да имате парите и какво да правите по-точно? да. И така можете да си купувате всякакви коли, които искате или къщи. Сега, Отиваме в играта. отиваме в играта. Да. Те хората знаят, някой път не знае да им кажем нали какво да правят. Да. Тя играта е... И сега, Continue game. ако не можете да цъкнете Continue Game, трябва да цъкнете New Game. Ако сте нови играчи е нормално. Да. Ето. Може да видите кога са един... Сега, гараж. Аз съм си накупил примерно. Колкото да е. Ние ще бъдем с креста. Така че... Да. Сега. Що така? Сега. Първо. Отивате на трябва да бъдете... Да. Сега. Щом го... Сега. Щом го пише 5000, цъкате на Linux и трябва да си отворите Cheat Engine. Ето го. Да. Сега. Цъкам това. После Drive и Пишете тук надолу. Какво става? Така, 35 000. Но няма да цъкате ето, защото ще си скриете тия работи. Така, отиваме пак. сега. Ексит отиваме. И сега. На картата. Да, са близко. Да, те са близко. Да. И сега отиваме в Cheat Engine. И сега пишем и ще ви излезе само един. Да, и това тук цъкате. И сега цъкаме го. Цъкаме два пъти върху това. Да. И то това... Опа. Сега. Като delete. Да, delete. За това. И сега цъкате на тук, цъкате два пъти и пишете си каквото сума си желаете. Сега цъкаме окей. Сега Не затваряш не? Сега трябва да сте първи, за да получите парите. Да. Това е най-важното.
Ето, тук ще се състезаваме сега, трябва да сте първи, както казахме. И да. Играта е сравнително лесна, ако сте играли, но ако не сте играли, може да ви малко затрудни, но иначе аз по принцип като почнах да играя, брат ми ме зариби и аз от него започнах да играя. Той ми показа как да тегла модове, такива работи. Да, 2020 сме започнали с него. Много ли е нещо? Те свикнали, да. Тя е... Ние се... Да, Крайслер имаме много коли. Но иначе без чи тия пари не знам как ги печелите. Ние много ясно читове ползваме, защото не знам как да спечелим самите пари. Направо. Сега, завършваме. Завършваме. Сега, Next. Next. И сега. Ето, виждате 1 милион. И... Next. И сте получили пари. И вече си правите каквото си искате в играта. Примерно ще ви разведа малко и с нея. Тук имате предизвикателства. Състезание може и мисии може да водите хора. Тук са най-важното, тук са магазините. Тия черните работи, където са тук по картата, са магазин, с които може да си закупите коли. На мен лично първата кола трябва да ви е Audi, защото другите са скъпи. А вие в началото имате към 200 000, нали? Трябва да си купите къща. Но първо ще рентете кола, която кола вие си изберете. И... Да, и после отивате в F2, Роджер, и там си избирате къща, която да си купите. За да имате повече много коли. Да, ние лично си избрахме малка къщичка, защото виждате, малка е Къщички са по-евтини. да. Тази взехме за 70 000 и колко долара беше. Но както това си е за ваша преценка, вие си решавате какво си вземете, но вижте, тук се продават много къщи. Ето има на Waikiki Beach, тук на Хаина, И сега. Diamond Head. Аз лично съм имал къща ето тук. Ако искате да си купите, да отидете. Охо, чакай, че извън света излезе. Трябва да отидете в едни от учебните магазините за купуване на кола. Така. Шампак, сори, че те прекъсвам. Най-мощните коли в игра са и Салин. Ето ги магазините. Това е магазина на Koenigsegg. Ферари и Lamborghini. Да, и други коли. Ето тук е на Крайслер, ако искате Крайслер, ако сте фенове на Крайслер. Ето тук го магазина на Салин. Абе, формула не е баш, ма... Ето, европеен специалист, това е по-точно... А ние сме го направили вече 2 пъти и ние сега имаме 2 милиона. 2 милиона, да. И това европеен специалист, ако се зачудите какво е, това е място, където може да си тунинговате колите. Примерно, ето, нали, виждате на Makes, какво пише, какви коли може да се тунинговат, кои не могат. Примерно, Крайслера не може да се тунингова. Не знам защо. Аудито да. Koenigsegg и той може. Да. Мерцедес и той може. Руф не знам каква е тази кола. Volkswagen може. Ето тук странително много коли имаме. Ние се връщаме от дома. В принципа да, може. Сега ще ви разведа до този Мерцедес магазин. Не искам да съм Ферарито. До този магазин с Мерцедеса, който аз съм с Галардото, Lamborghini Галардо и Мазерати.
Колата е Авео, шинен бензин. Айде. Няма сега, защото ние сега ще покажем, нали ще покажем на къде караш ме пич. Той ще покажем на хората откъде да си вземат този Мерцедес. Лично, като до магазина, трябва да карам на нищо. Your itinerary is being recalculated. At the next intersection, turn right. 100 майла се чете. Turn right. Лично най-бързите коли, които сме имали са Koenigsegg и Saleen. По-бързи коли Your няма. destination is 1 mile away. Your itinerary is being recalculated. Да, само това ще кажем. Koenigsegg е 1 милион и отгоре. Салина е към 800 хиляди. 2 милиона. Your destination is a half a mile away. Тук дори имате и GPS. И с Хикс може да си сменяте тук разните работи, ама със смисъл да си сменяте картата и вътре в колата At имате the next intersection, turn left. но ние сега ще ви покажем най-бързия Turn Мерцедес. left. Ого, плаки, че You have reached your destination. не е толкова скъп. Сега ще ви покажем лично. Този е сток, нормалният. Този е Stage 1. Този също не е зле. V8 компресор. И този е най-хубав. Мерцедес Макларен. Този е и той е стоков. Да. 60 мили за 4 секунди. 360 конски сили. БХ, ако се чуете какви са те BHP, това са английските конски сили, те така се четат. Някои викат horsepower, някои BHP. Мили са си мили на километри, който искат настройките на километри да си го прави. И да. А колко пари беше на този Мерцедес? Към 340 хиляди, нещо такова. Трябва малко още ще ви разведем из играта, дано да ви харесва. Да кажем, програмата е зле. Да, Кажа, че нам помогне много да как град. Вече. Говорите каквото е смисълта от тази игра с това. Надявам се, да. Дано много да ви хареса играта, която ви показахме. Ето, показахме ви и чит, който може преспокойно да си го ползвате. да. Да, накратко. Абонирайте се за мен и за Шантлака. Шантлака е малко по-стар. Шатака, да спирам да го бъркам. Шатака има малко по-стар канал, иначе той има 2 клипа. Той качва на GTI. Но да. Той лично е по модовете на GTI, той много модове качва. Да, 12. Така че искам да пръснете лайк бутона. Ево, да. И на моя приятел Цеката. 21 и на него слагаме. От бутона как и червен да стане на сив. Да. Това. Не забравяйте да спустите каналите Ние лично не можем да се видим, защото самото това приложение, от което снимаме, не може да ни показва камерката. Ние и каквото и да пробваме да сме с webcam, няма смисъл. Полицайите ще ме следват за малко.
Я пишете долу в коментарите дали ви кефи това Lamborghini. Да. И дали колите, самите коли са хубави. Пишете в коментарите дали са яки. Да, Много клипче. добре, ще направим един лайк. Да. Аз не искам много да отида с Хюрик. Той е още нормален играч, защото днеска Аз Lamborghini, Lamborghini си го имам на Хюрик. той също има Chrysler CRT. Ако вие искате такива коли, ние сме ви на помощ, защото ние знаем, че има разни. Шатака мисли да си смени къщата, защото тая е много тясна. Няма смисъл, няма място за коли. Да, той купихме едно Lamborghini за един Chrysler. Да. И Chrysler също не е лоша кола, 425 конски сили, но не може, няма го в листа за тюнингуване. Вече не мога да имам лайка. Да, по принцип те наистина си имали Chrysler. Същия, където го има и в играта. Да. Само, че не ни прие Chrysler, вече са въртителни. Той не е комби, той е обикновения. Да пишете в коментарите на друга игра да снимаме, защото ние няма само да качваме на Test Drive. Може и на BMG Drive, но то тук са... Да, може и на GTA да качваме. Да, той знае всичко по модовете, аз знам всичко по читовете. И до тук, хора, мислим да приключваме с клипа. Но много ви благодаря за гледането. Така че, ако искате повече видеа, то цъкайте на лайк бутона и subscribe бутона за повече клипчета и коментирайте за лайк. Да. Благодаря ви много за участието. Тъй, че Тъй, че бай-бай. айде чао.